Ганджалов. С номер 2 Васил Василев. 4 Владимир Байрев. Номер 20 капитана на отбора Николай Манчев. 19 Васил Гуджев. Номер 7 Светослав Асенов. 22 номер Ирфан Юсинов. Номер 10 Тодор Тимонов. И номер 39 Атанас Курдов. Старши треньор Костадин Вибров. Това е съдено Григория и Райчо Майчев от Сливен с помощници Валентин Добрев и Антон Георгиев също от Сливен. Четвърти съдия Камена Георгиева от Пловдив. Делегат на Българския